Той биде наранен поради престъпленията ни. Биде поради нашите беззакони, на него дойде наказанието, докарващо нашият мир. И с неговите рани ние се изцелихме. Това е Словото, което ние четем. Това е Словото, което произвежда вяра в нас. Това е Словото, което ни тласка при носети на Исуса Христа. Някой от вас може да каже, но проблемът на тази жена нищо не може да си сравни с моят проблем. Моят проблем е толкова голям, защото аз не мога да стана от леглото, аз не мога да ходя, поне тази жена можеше да върви, да дойде при Господа. Мили приятели, когато говорим Христос единствената надежда, единствената котва за безнадежно страдащия човек, писанието ни спира. Чуйте следващите думи. Може би те ще опишат твоето състояние, в което се намираш. Те са в Евангелието на Свети Марка, 2 глава от стих 10 до стих 12. Господ казва, но за да познаете, че човешкият син има власт на земята да прощава грехове, каза на паралитика. Тебе казвам, стани, вдигни постелката си и иди у дома си. И той стана, вдигна постелката си и излезе при всички, така, щото всички се удивяваха и славяха Бога и думаха, никога не сме виждали такова нещо. Сега, виждате ли Божията сила? Виждате ли Божието целение? Тук ние нямаме вече една жена, която е страдала 12 години от кръвотечение и тя беше изцерена. Някой ще каже, този е много малък проблем, но тук ние сме запознати с един паралитик, който беше болен не една година, не 10 години, не 20 години. Целият си живот беше прекарал на постелка. Неговите кости бяха изсъхнали. Нямаше надежда за този човек, че можеше някой да го изцели. Обаче един ден стана нещо. Един ден този човек беше доведен при Бога. Един ден този човек беше спуснат пред Бога. Един ден този човек се срещна с Бога на боговете и стана чудото. Господ го погледна и му казва, прощават ти се греховете. И някои бяха скептични и казаха, той има много по-голяма нужда от този да му се простят греховете. Той има нужда да стане, да ходи, да си труди за себе си и за домашните си. И Господ приброи мислите на всички и им каза, за да познаете, че човешкият син има власт да прощава грехове, каза на паралитика, тебе казвам, стани. Тук ние виждаме книгата Битие. Ние виждаме, когато Бог направи човека от кал, вдъхна в ноздрите му жизнено дишини и той стана жива душа. Точно този същият Творец, облечен в човешка плът, дошъл на нашата планета, да изработи това велико спасение за теб и мен. Този Творец в името на Исуса Христа дойде и си срещна с паралитика, чието кости бяха изсъхнали и само с една реч неговите кости се облякаха с мисъл, облякоха си с нова кожа и той стана, скочи и отиди у дома си. И всички, казва писанието, казаха, никога не сме виждали такова нещо. Сега, можем ли чрез това слово да погледнем на Господа? Това, което Той извърши преди 2000 години, че е готов да го извърши днес. Може би някой те е учил, че целението на Господа Исуса Христа беше за ранната църква, то ние за църквата в 20 век. Мили приятели, ако е така, то спасението на Господа Исуса Христа, извършено на Голготският кръст,
Ако беше само целението му за ранната църква, то и спасението му щеше да бъде за ранната църква. Ако днес твоята църква проповядва, че Исус е Спасител, че Исус възкръсна от мъртвите, да бъде твоят ходатай и ти чрез него да получиш вечен живот, то този същият Исус е твоят лекар. И независимо какво е твоето болнично състояние, дали ти можеш да носиш на краката си болестта, или болестта ти е сковала, както беше сковала този паралитик, ние вярваме в Бога. Това, което е невъзможно за човеците, това е възможно за него. Уповай на Господа и Той ще те изцели. Извикай към Господа и Той ще дойде в дома ти и ще изцели този, който се нуждае от целение. Но някой ще каже: моята болест или болестта на детето ме, на съпругът ми, на съпругата ми, с нищо не се сравнява с това, което ние прочетохме или размишлявахме за тази жена, която беше болна 12 години, или този паралитик. Има други видове болести, които ние ги наричаме душевни болести, за които няма лекарство, за които няма лекари. И някой ще каже: аз или някой член от моето семейство страда от душевна болест. Къде е лекарството? Къде е лекарът? Къде е надеждата ми, където аз мога да спусна котва и да бъда изцелен? Сега, ако някой страда душевно от някаква болест, чуйте следващите думи, които ни запознават с Христос Исус, единствената надежда за безнадежно страдащият човек. Това ще направим от Евангелието на Свети Лука, 4 глава, от стих 33 до стих 35. Евангелист Лука ни описва тази история последният начин. И в синагогата имаше човек, хванат от дух на нечистих бяс, и той извика със силен глас: ей, какво имаш ти с нас, Исусе Назарянин? Но Исус го смъмри, казвайки: млъкни и излез из него. И бесът, като го повали насред, излезе из него, без да го повреди някак. Сега, чрез тези думи, Бог ни въвежда по-надълбоко в Божията благодат и ни помага ние да го видим не само, че Той е в състояние да изцели тези, които са болни. Той е в състояние да изцели не само тези, които са сакати, и да им даде ново тяло, но нашият Бог, който изповядваме като единствената надежда за страдащия човек, е Бог, който може да изцелява и душевни болести. Днес тези болести са непознати на медицината, поради простата причина, че ние живеем в атеистично, безбожно общество. Но тук ще трябва да кажем, че ако ние имаме болести, това се дължат на тъмните сили, които атакуват човешкото тяло. И веднъж по един или друг начин човешкото тяло, обладано, контролирано от Сатана, започва да се изтощава и Сатана причинява най-различни болести. Обаче тук ние виждаме физически Сатана контролираше едно тяло, физически измъчваше един човек, физически му нанасяше болести. И ние виждаме срещата в храма. Господ влезе и там имаше един човек, който беше обладан от нечистив дух. И там се срещнаха се Господа на славата с Сатана, с нечистивия дух. И когато Господ влезе, нечистивия дух извика: какво имаш ти с нас,
Исусе Назарянине. Да, Господ има нещо да прави против Сатана. Той дойде да победи Сатана, да победи дявола и да освободи всички огнетявани от нечестиви духове. Този момент, ако ти страдаш от същата болест, от която страдаше този човек, обладан от нечестив дух, или знаеш някой, който да страда от този вид род болест, ние те молим от Христова страна. Не пренебрегвай благата вест, да възкръснали е Господ и Спасител. Той дойде за теб. Той дойде за този вид болест. Той дойде да ти освободи и да ти направи да бъдеш щастлив и радостен. Можеш ли да дойдеш пред Господа? Можеш ли да положиш вярата си в Него? И сега, когато ние ще се молим за тези, които страдат, както тази жена страдаше. В този момент, когато ние ще се молим за тези, които страдат, както страдаше този паралитик. Този момент, когато ние ще започнем да се молим за всички тези, които душевно страдат, обковани от силата на Сатана, контролира техният ум, техният дух, душа и тяло и им причинява страдание. Положи вярата си в Бога, призови кръвта на Господа Исуса Христа и свикай към Него и силата на Святия Дух точно сега. Ако има кръвотечение, то ще престани. Ако има рак, той ще изгори. Ако има слабо сърце, така както паралитика беше възкресен и му се даде ново тяло, Господ ще те даде ново сърце, което сърце ще топти, тъй както в младини. Този момент, ако има някой в твоя дом, който да си гърчи от нечестив дух, ние в името на Исуса Христа заставаме с властта и силата, която Той ни е дал в денът на Петдесятницата, че болни ще бъдат изцелявани, мъртви ще бъдат възкресявани и бесове ще бъдат изгонвани. Това е властта и силата, която Господ ни е дал. И в името на Исуса Христа ние ви проповядваме Господа Исуса Христа като лекар и вашата надежда в безнадежното ви състояние. Опитай Господа, извикай към Господа, уповай на Господа и Той ще извърши чудото, за което е дошъл и е облякал слугите си със сила да проповядват името Му за прощение на грехове и изцеление на болести. Отче святи и праведни, този момент ние заставаме на тези, които са болни, заставаме не с наша сила, но заставаме с силата, достоинството на Твоят възлюблен Син, Господа Исуса Христа. И в името на Христа ние заповядваме на всеки нечестив дух да излезе от тези, които са обковани, и нека Божия дух, духът на свободата, духът на радостта, духът на победата да влезе в това немощно сърце. Сатана, тъй както Бог ни е заповядал, ние ти заповядваме да освободиш това дете, да освободиш този младеж, да освободиш този татко и тази майка, които страдат, защото те са обект на Бога, те са творение на Бога и като такова ние ги предоставяме на Бога Отца, на Господа Исуса Христа и на Бога Дух Святи. Сега застанете всички под скъпоценната кръв на Агнецът Господен. Кръв, която ви обещава победа и целение в името, достоинството и заслугите на Господа Исуса Христа. Амин.